Безбилостната битка за местния вод, кой ще оцелее и кой ще падне жертва на партийните схеми, ще разберем от районният кмет на столичния Средец, Трайчо Трайков. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, добре заварил. Надали такива сензационни неща ще разберете от мен? Дайте първо за паметника на Съветската армия. Миналия път говорихме с вас за това и вие казахте: аз имам вяра на този областен управител, господин Трайков. Ама какво се случи? Още един областен управител бойкотира премахването на моча. С такова убеждение оставаме ние или се бъркам? Дано да не бъркам, но от миналия път, когато говорихме по темата, се случиха две неща. Първото е, че областният управител оттегли жалбата си срещу заповедта на главния архитект на Столична община за ограничаване на достъпа и премахване на незаконно поставената плоча. Това е хубавата част. Тази, по която още имам има нужда от наваксване, е, че заповедта за премахване на плочата не се изпълни в срока за доброволно изпълнение от областната управа. Сега сме вече в времето, когато трябва да се премахне принудително и вероятно това ще стане. Кога ще стане това? Ами, главният архитект на Столична община, който трябва да възложи това да стане, ме увери, че ще поиска оферта и ще го възложи на Общинското дружество Софинвест. В рамките на предизборната кампания или след местните избори? Ами, мене, ако ме питате, трябва да стане въпрос на дни. Може да стане и утре, и други ден. С вас минали път, като говорихме, да, бяхте сигурен, че ще бъде премахнат монумента септември месец, обаче това не се случва. Затова ви попитах за действията на госпожа Тодева. Вие дали разговаряхте с нея? Разговарям често с нея. По кой въпрос, ако желаете, уточнете въпроса. Между другото, попитах ви за премахването на монумента. В края на миналата седмица, в понеделник, тя внесе при нас вече втори план за безопасност и здраве. Този път не за сградата, за оградата, а за скеле, което ще издигнат, за да стигнат до фигурата, което ние също аз го одобрих още същия ден. Тоест, това са нещата, които се случват. Аз сега бих искал да видя това, което е най-лесно да стане. Премахването на изпълнението всъщност на заповедта на главния архитект за премахването на плочата с лъжливия надпис. Който беше поставен от столичната организация на БСП. Нека да припомним. Да, без никакви строителни книжа, без разрешение. Там бяха санкционирани хората, които го направиха. Но да, това са подробности. За да изясним, според вас няма саботаж от страна на областния управител, защото видях граждански организации, които заплашиха, и то само преди няколко дни, цитирам, ще премахне моча собственоръчно, след като това не се е случва. Аз съм в контакт с тези организации и хора. Те всъщност са готови да предложат собствен труд, експертиза, вероятно и техника, за да може да се придвижат процедурите, не само процедурите, и действията по-скоро. Така че работите заедно с тези организации. Не, моята цел е да създавам, така да помагам за атмосферата да не се губи темпо в тази задача, защото хората, когато трябва да се свърши нещо трудно и непопулярно, понякога, така в името на комфорта, малко си намират причини да се забавят. Малко така изглеждат нещата отстрани. Така, това е това, което аз мога да направя, защото аз не мога да го сваля, но мога по всякакъв начин да съдействам да не се губи темпо. И разговаряте с тези организации, няма да има ескалация на напрежението, те собственоръчно да отидат да се опитат да го премахнат. На плочата и с... Мисля, че за сега това, което
съм чул като ангажимент за действия, за сега общо взето се спазва, така че не бързам с крайните оценки. И сега да отидем на по-важните теми, може би, за софиянци, битката за столицата. И миналия път ви попитах, тежка ли ще бъде битката, защото хората се вълнуват от това как да живеят по-добре. Вероятно и вие, когато говорите с тях, това ви казват. Да. Вижте, в корпоративните среди, когато има някакви сериозни проблеми с нещо, но трябва да бъде изразено по така по-дипломатичен начин, се казва, тук има голям потенциал за подобрение. Оценката ми за цялата система на Столична община, районите, общинските предприятия, че тук има много, много голям потенциал за подобрение. И аз вярвам и така очаквам, не бих приел нищо по-малко от това при в следващия мандат, който започва от ноември месец, на всички изборни длъжности, това да започне да се случи много бързо. Как районните кметове да разполагат с повече средства, така че да взимат решения? Нещо, което с вас много пъти сме го говорили. Това ще се случи ли, ако вашият кандидат, господин Терзиев, стане кмет? Това е неговият ангажимент и на политическите сили, които са го подкрепили. Това мога да кажа. Иначе, ако това е целта на въпроса, мога да обясня отново. Никога не губя търпение да го правя. Защо? Какво означава всъщност децентрализацията? Защото така често си говоря с хора. Вчера един човек, който много се интересува от нещата в района, има и познание. И той каза, ако стане тая децентрализация, това не означава ли, че средствата ще отидат от центъра към периферията на София? Нали, аз така се засмях малко, му казах, не е това децентрализация. Децентрализацията означава да отидат от централната администрация на Столична община на всички места, включително и в центъра, включително и в периферията, където могат важните за хората неща да се приоритизират и да се правят по най-ефективен начин. Ако това стане, ще има огромен ефект върху подобряването на ефективността. Има ли значение кой ще е кандидатът на ГЕРБ за битката за София? Винаги кандидатите имат значение. Това поне със сигурност. До сега ще ви припомня за това, какво съм казал. Не съм 100%, че съм го казал така, но приемам, че така. Но със сигурност изпълням, че казах, че нищо не трябва да се приема за даденост. И за, има значение. Има значение и колкото по-качествена кандидатура, толкова по-добре от моя гледна точка. Основният проблем на софиянци е мръсен въздух, презастрояване. Имат ли тези проблеми решение? Имат. Сега за презастрояването е свързано не толкова с нарушаването на законите, колкото с дефектния закон, общ устройствен план. Точно за това ви питам. Да, това е което трябва да се промени. И то е напълно възможно да се преразгледа и промени, ако има воля в Столичния общински съвет. Така че това може да стане. По отношение на замърсяването на въздуха, там набързо ще кажа, източниците са от транспорт, от отопление и индустрия и да външни. Да премахнем печките. Чува и господин Терзиев да го казва, така, но това и госпожа Фандъкова години наред го повтаря. Той пропусна нещо, аз даже му казах. Той пропусна една немалка част, която е замърсяване, което идва извън района на София, на Столична община. И то не е никак малко, това около между една четвърт и една трета от общото ниво на замърсяване с прахови частици, които идват най-вече от към Перник. Така че ще трябва малко и между градска дипломация. Това е сложен проблем и на финала Мария Луиза пешеходна зона може ли да се случи? Това е било мечтата на господин Терзиев. Мария Луиза? Да. Нищо, че не е в моя район, но ме питате. Да, питам ви, да. Нарочно ви питам. Да. Вижте, всичко може. Обаче, аз имам едно... Там има много големи проблеми, знаете. Да, има проблем. Аз обаче имам един принципен подход, на който много държа и който като районен кмет до сега винаги съм го прилагал и затова някои прибързани неща не са се случвали. Когато се прави нещо, от което полза имат много хора, или да кажем гражданите на цяла София, които хора се разхождат по пешеходните зони,
то няма как да стане само, понеже има и цена, която трябва да се плати, някакви неудобства, не може да стане само за сметка на хората, които живеят там. И до сега всички, които така много ентусиазирано са предлагали такива неща, сякаш забравят, че там живеят хора. За ето това е моята роля. Аз имам опит в, project, в управлението на проекти, нали, в работа с стейкхолдери и заинтересовани лица. До сега не съм могъл да направя така, че да се случи както трябва. Могъл съм да попреча да се случи както не трябва. Но в една нова среда вече мога да се включа в усилието нещата да се случат както трябва. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Трайчо Трайков пред Деня Тунер. Така се разделяме до утре точно в 19:20. А вие останете с програмата на телевизия България Онер.